широчетата победа, това ли беше така най-доброто извинение към феновете? Да, от страна. Според мен да. Два гола, важен матч. Според мен се извиних. За кого? Предния път. За кого се извиних? Еми за дуспата, бе, човек, защото може да реша матча в Рига по-рано и да не се стига до червени картони и до така нататък. Все пак и аз съм човек и аз чета какво пишат хората и не е приятно. По един и друг начин иска да се извиня на отбора. Но това не образува така гола? Благодарност или извинени? Първи го. И двете. Следа първия матч от матч срещу Рига от трибуните домакинство. Сега беше на терена. Смяташ ли, че ЦСК днес показа лицето, което фановете искат да виждат през този сезон? Отбора игра доста по-динамично, доста по-атрактивно. И какво смяташ, че така допринесе за тази промяна в лицето? Ми смятам, че днес играхме много добре. Особено първото по време до дуспата, така, доста динамичен футбол, директен футбол. Така, търсихме в празните пространства, знаем, че сме бързи напред, имахме доста бързи футболисти напред. Мисля, че това е лицето, което ЦСКА трябва да показва. И това търсиме и ние, и мисля, че и феновете искат това. Какво се промени от предишния матч до сега, за да покажете? В смисъл, този матч изглеждахме повече мотивирани. Да. Участвахте с някои ключови футболисти днес. Хубаво ли е, че отбор успява да покаже толкова силна игра, дори без някои основните титуляри? Ами да, наистина липсаха лидерите на отбора, Бодуров, Тиаго, Камалинов, доста борбени футболисти, но мисля, че техните замести ги заместиха добре и достойно. Надявам се, не знам кога ще излезе утре, не знам кога ще излезе решението, надявам се другия матч да са на линия за матча. Също адмира за реванша. Кирил, очакваш ли лично такава категорична победа? Очакваш ли такава победа? Ми, честно ти кажа, не. Бях сигурен, че ще победиме. С тези прекрасни фенове нямаше как аз още в тунела, като излезнахме, като почнаха да пеят, като погледнах лицата на футболистите на Адмира, няма ти казвам как гледах. Смяташ ли, че офанзивната игра през първото по време така пообърка Адмира? Те очакваха, както до сега през второто по време, да сте по-активни предни позиции? Ами, аз мисля, че те очакваха така да играем. Те даже играха затворено. Но вече като им вкарахме втори гол и се опитаха да излезат малко напред, видяха, че не става, пак се върнаха, получиха трети гол и така третото по време се опитаха да ни върнат поне един гол, но ние не им позволихме. Кое ще бъде най-важно за реванш, така че ЦСКА да продължи напред? Да стоиме здраво стъпени на земята, да не го мислим този матч, все едно започваме от 0 на 0 и много концентрация на терена. Треньор каза, че малко е рискувал, между другото, с тактиката. Толкова директен футбол, скоро играл ли си ти вътре на терена? Много директен, в смисъл вертикален. Играл съм. Срещу Рига не беше точно така. Но така е, ма, Рига, не, тогава, да. Рига не позволяваха, че те Рига бяха на пенала се бяха наредили, радиш. Те само ритаха топката. Докато този отбор се опитваше да си подава, виждате, централните защитници искаха да играят с вътрешните халфове, дори да има човек на гърба. Браво, поздравявам отбора, искат да играят в футбол, а не да ритат като Рига, като някакви хамали и да чакат да стане нещо. Това ли е стилът на игра, който най-много допада на отбора и приляга за ЦСКА и съответно и за теб, знаем, нападение, да обичаш? Ми да, с тези футболисти мисля, че това е стилът. Доста директен футбол. На мен много ми допада като цяло този футбол. Запомни ли се новия тандем Десторов-Маоридес? Чакай, втори матч. Не, защото така празнувахте, така да, се превръщахте. Да, еми ние си знаехме, че вкараме голове и преди матча се разбрахме как ще празнуваме голова. В кръга на шегата Каранга да не ревнува за тази радост. Понеже Каранга, не го мислете и с него се радваха така. Каранга, не го мислете вие, дано се сети да прати нещо от Китай. Какво да прати нещо с едно сувенирче, като да, аз 10 асистенции му напри, аз го продавам в Китай. Може да гледаш кетри, като беше Морис, искаше да изпълни това просто. Не, просто така беше на разбора, треньора беше сложил двама души. Не е чак толкова да бие да спи, честно. Не съм лапо. Вчера преподписа, това означава, че оставаш тук. Кажи нещо, имаш ли сериозно като предложение, оферти?
за тебе? Не знам нищо, човек. Аз преподписах до живота. Не за 4 години. Защото ти бъдах каранга, май той ти бъдава. Може да има, може да има оферти. Тия неща не се коментира с мен. Тия неща, ръководството. Мотивира ли те повече новия договор за днес? Имаш предвид финансово? Не, чисто... като мотивация. Емоционално. Как ще връзва за 4 Морално години? Морално волево. Не, аз винаги се раздавам за отбора. Аз съм предател. Е. Нямах проблеми. Отидох, разбрах се за 5 минути за договор и така. Не съм имал някакви проблеми. Да си хода, да не се връщам и така. Добре. Това ли е? Да. Хубава вечер. Добре.